И двете неща не са лесни. И по двете неща работиме след тежката загуба. Наясно сме, че ще ядеме много шамари в тези квалификации. Наясно сме къде се намираме. Но с работата си с играчите искаме те да дават най-доброто от моментните им способности. И имаше позитивни неща в тяхното представяне и гледаме така да се фокусираме повече върху тях, за да излезем от психологическата така нестабилност, която изпаднахме след матча и по време на второто по време. Diario Marca. Hola, buenas tardes, seleccionador. Buenas Miguel Ángel tardes. Lara de Marca. Le quería preguntar sobre eso, si el trabajo de estos días, desde el 1-6 con Turquía, ha sido más táctico o ha sido más mental con los jugadores. Y para Ivailo, ¿qué es de España lo que más te gusta? Gracias. Не чу. Това трябваше да го сложим да ни преведе. Can you repeat the question? Yeah. Да. Hola, seleccionador. Era la pregunta, después del 1-6 con Turquía, ¿el trabajo ha sido más táctico o mental durante estos días? Y para Ivailo, de la selección española, ¿qué es lo que más le gusta o lo que más destaca de ella? Gracias. Първо работихме върху физическото и психологическото възстановяване на играчите, защото не заслужавахме такава загуба. Аз лично, това ми е най-голямата загуба до сега в моята практика. И това бяха нещата, върху които трябваше да работиме с играчите. Разбира се, започваме и започнахме вече от днес след обед и тактически да подготвяме отбора за предстоящия матч с най-добрия отбор в света. Владимир Иванов, Труд. Той е Чочев трябва. Мога да кажа, че сега от играта на Испания, че така може би най-силното е качество играта в атака. Той обича да играят с топката, да държат топката. Ние знаем, че срещаме най-добрият отбор в света с много силни индивидуалности, но така мисля, че треньора ще ни подготвя по най-добрия начин и тактически и ще ни каже техните силни страни, за да може наистина така да се противопоставяме. Господин Димитров, казвате, че това е най-голямата ви загуба като старши треньор. Това ли са най-трудните ви дни като треньор, защото знаете и в цялата страна какво се говори след такъв матч и съблекалните какво е положението, когато вие трябва да влезнете и да намерите точните думи, за да успокоите футболистите, защото предстои матч с най-добрият отбор в света, може би. Не казвам, че е лесно. Много е трудно. Това е част от нашата работа. Напълно бяхме наясно с силата на противниците, срещу които ще се срещнем. Никой не ни е карал на сила да вземем тази позиция. За нас е чест и отговорност и част от нашето развитие като треньори, пък като и състезатели. Защото и след всяко лошо време идва хубаво и ние трябва да подготвим играчите и за хубавото време, а то неминуемо ще дойде, рано или късно. С целенасочена, честна и отдадена работа. Нова телевизия.
Към Ивайло Чочев е моят въпрос. Иво, като футболист на Лудогорец, много пъти сте били в ситуация, в която да гостувате на някои от най-добрите отбори в Европа. Давам пример двубой срещу Лацио, който завършихте наравно на Олимпико съвсем наскоро. Така че в такива двубоя, в които си аутсайдер на техния терен, какво трябва да се направи, за да излезеш с положителен резултат? Да, ние така и миналата година имахме доста тежки гостувания и на Лацио, и на Лион. Тази година също имаме, но мисля, че когато така те считат за аутсайдер, най-важното е да играеш като отбор. Да, в моментите, когато наистина другите отбори, които имат по-голяма класа, така те притискат да запазиш спокойствие и самообладание. И когато имаш, защото наистина имаш по-малко шансове от тях, да успееш да се възползваш. Господин Димитров, един въпрос и от мен. Обмислите ли промени в титулярния състав за утрешния матч и отсъствието на Лукас Петков и Иван Торицов до каква степен обърква плановете ми? Знаем, че те са с контузии. Да, на тяхно място взехме Мартин Георгиев. Ще има промени в състава с оглед физическото състояние и с тактическата насоченост за утрешния двубой. Hola, ¿qué tal? Hola. Buenas tardes, Javier Herrera de la cadena SER. Quería preguntarles si piensa que mañana España va a hacer más rotaciones de las habituales después del partido jugado en Elche ante Georgia. Аз съм сигурен, че Испания ще излезне с най-доброто, с което разполага в момента, защото имат ключови липси, но те са заменими поради големи избор, който имате вие от играчи. И не вярвам да има някакви ротации с оглед да се даде игрово време на други футболисти. Ще се търси максимума да се вземе от този двубой с най-добрите футболисти, с които разполага Луис де ла Фуенте. И за това се готвиме. Владимир Иванов, Труд. Отново въпросът ми е към господин Димитров. Наясно сме, че Илия Груев няма игрови минути в клубния си отбор, нещо, което е важно за вас като селекционер, но все пак нито една игрова минута и срещу Турция. Беше ли това някакъв ясен план от ваша страна за гостуването тук и имате друго виждане за нещата? Утре ще разберете, но така и ние се подготвим и за двата матча и изготвяме стратегии за двата матча. И това, че един състезател оставен, независимо колко игрови минути има оставен в единия матч резерва и не е взел участие, не значи, че в следващия матч няма да играе, защото времето е много малко за възстановяване. И за втория матч това ще е водещото. Ако за първия матч едно от водещите неща е игровите минути на играчите, тук вече играе времето и за възстановяване. Диспорт. Към Ивайло Чочев ми е въпроса. В тима има опитни играчи, ти си един от тях. Как си обясняваш често получаване на тези сривове в отбора и то в поредица от мачове? Така и ние и с футболистите и с треньорски щаб се мъчиме така да разбереме на какво се дължи. Наистина не е приятно и може би е недопустимо да получаваме така голове за доста кратък период от време, но мисля, че треньорите ясно ни казаха тези дни след мача върху какво трябва да работим, което трябва да подобриме, за да така да избегнем тези голове, които допускаме в следващите мачове. 24 часа. Отново към Ивайло е въпросът ми. Имахте ли някакъв разговор между вас, футболистите, след това фиаско, да го наречем 1-6? Само между вас, без треньори, без нищо. Събрахте ли се, поговорихте ли си нещо? Да, имахме. Имахме разговори и само футболистите, и с треньорския щаб. Спортал. Един въпрос от мен, господин Димитров. Утре какъв резултат ще бъде успешен за България, според вас? Резултатът е важен. При всички положения резултатът е важен. Искаме да избягаме от онзи деншния резултат, разбира се. По-скоро
като игра, като игрово поведение, като игрово самочувствие, ние можем да дадеме повече, отколкото дадахме в матча с Турция. Имаме още потенциал, има още на къде да се изграждат тези футболисти и да дават повече, особено в офанзивен план. Други въпроси? Труд. Господин Димитров, какво е преди всичко психическо състояние на Виктор Попов, тъй като сме да твърда, че първото по време както на отбора, така и той сега по един начин, след грешката по друг начин. Иван Торицов е контузен и това предполагам и притиска максимално до страната на една възлова позиция. Така е, като си има предвид, че в българското първенство няма така много комплексни крайни защитници, сме притиснати до стената, но психическото му състояние, за съжаление, веднага след матча на другия ден не беше добро, но това е част от играта, това е част от израстването, той все пак е на млад футболист, има на къде да се развива. Това са грешки на растежа, надявам се да ги преодолее, защото Виктор Попов влиза в нашите планове и трябва да излезе от това положение, от тази ситуация. Който не играе, той не бърка. И ние сме хората, разбира се, и неговите колеги, и ние като треньори, да му помогнем да излезе от тази неприятна ситуация, защото всеки от нас може да попадне в такава. Ако няма повече въпроси, да благодарим на селекционера Александър Димитров и на Ивайло Чочев. Много благодаря за вниманието. Си.